Открийте колекцията парфюми на Ксерджов от Гоцмел, които са съвършен синтез между лукс, елегантност и ненадминати аромати. Ксерджов Golden Green е усещане за изтънчен лукс и елегантност. Аромат, който обгръща сетивата с богати топли нотки, създавайки чувство за класа и изящество. Каза Мурати Ла Тоска е символ на страст и финес. Този аромат пленява с безкомпромисна изтънченост и оставя трайна следа на елегантност и чувственост. За почитателите на свежестта, Ксерджов Блухолизъм предлага идеалната комбинация от свежи нотки на градински чай и мащерка. Хармония, която освежава духа и създава усещане за лекота. Каза Мурати Италика е истинска наслада за сетивата, с уникална комбинация от бадем, мляко и шафран. Този аромат разказва история за сладост, топлина и уют. Открийте своето ароматно произведение с парфюмите на Ксерджов. Пазарувайте на godsmell.bg и се насладете на истинския лукс.